Да видим дали Христо няма да го изненада с някой бесен топ-рол. Да успее да му вземе китката. Всеки момент ще видим старт. Няма търпение Андриан да чуе сигнала гол. Не могат да се разберат за фалангите. Христо го е накатерил. Видим. Има напън. Христо, дали може би да видим изненада? Ето, че Христо оказва голяма съпротива и може би ще спечели първията среща. Да! Каква изненада, дами и господа? Победа ли е? Победа ли е? Не. Фаул за Христо Христов. Може да видите разочарованието изписано на лицето му. Наистина мислеше си, че е спечелил срещата, но лакът му излезе точно преди пина. Да видиме. Това може би беше ключовия момент в срещата. Ще успее ли да направи това, което направи преди малко отново? Именно да спре? Не можа Христо. Подимете за това младо момче. Опита се. Беше много близо до изненадата.